Бігу! О, Рокі Бабо! Фанку Мідяк! Рокі Бабо! Здравейте, всички, аз съм Готика 47 от Ворухи СТВ. В това клипче искам да ви представя една нова, безплатна и много яка Battle Royale игра, която се казва Apex Legends. Играта е направена от Respawn Entertainment, хората, които направиха Titanfall 2, една от любимите ми игри, които играхме в поредица, въртахме сторито и след това дори играхме супер много мултиплеер. Играта е много яка, играете Battle Royale, има 60 човека на мапа, всеки склад е от 3 човека, като ако някой умре, можете да го респауните по един много готин начин. Има респаунове реално, дори някой да умре. Имате различни легенди, които са героите, те имат различни скилове, пасивни скилове, активни скилове и ултимейти, които се зареждат по време на битката. Имате страшно много оръжия, като например вижте този пистолет, колко готин скин има. Скиновете в играта са супер яки. Играта е напълно безплатна, може да бъде свалена от Origin и не е pay to win, препоръчвам ви да я пробвате. Клипа, който ще видите след малко, беше записан вчера на стрима ми, тъй като с Steenway просто се разцъквахме играта и направих най-яката игра, която съм играл. Направих супер много килове, трепах супер много хора и накрая победих, така че се надявам епизода да ви хареса. Но преди това искам да ви напомня, че може да пазарувате в OZONE.BG с 10% намаление, ако ползвате промокод PACTA, има линк към сайта в описанието на този клип. И другото е тениските ми. Имаме тениски, точно така, ако искате тази тениска или новия модел, който скоро ще се появи в сайта, може да цъкнете линка в описанието на този клип и да си поръчате една, като така отново ще помогнете на мен и канала ми. Стига съм говорил глупости, нека скачаме директно в геймплея, за да видите как се играе Apex Legends. Джингибита, къде падаме днеска? Maybe here. Heard that. Колко горе-долу трае една игра? Let's make a choice. 20 минути. Колкото, да, колкото принцип. Къде стегли? Origin. Сега слушай какъв е плана, човек. Аз по едно време се отделям от вас, защото няма кефти нещо. Някой ми намирисва краката му. И ще кацна в някаква друга къща, разбираш, няма кацна с вас. Така е. Да, чао ти. Отделям се. Това май даже това е по-разумно. Аз стоям в тази къща, ето. Някой трябва да кацна на, на висящата къща, май. Не знам. Оле, оле, безсмъртен съм човек, всичко ми е златно вече. Бих, това висяща къща, тук няма нищо, бе. А, има. Е, матко, бле, какво става? Въй, спитфайр. Убили някой, браво. Тука, тука се бъгва, тука се бъгвам, what? Видяхте ли го това, чат? Виждах си краката в лицето. Бъгника, бъгник. Някой убиват, да не е наше. Той ще кай, ако много го убиват. Ще каже, ааа, убиват! А, това уръжи. Искаш ли снайп? О! И бъдма! Как ти реакцията? Нямам идея откъде. Къде бе, човек? Прикрийте се, моля ви се. А, от нас! Нокто. Пак сме между два склада, между сам да знаеш. Да, знам, видях, усетих. Ганг бенг, гайз! Още един нокнат. Има ли други хора, пък вас? Управите ли са там? Управяме се уж. Въй, кое, не знам кое е това. А, R301-то! Е, брат. Живо и здраво да е това оръжие. Никакви, никакви добавки към него. Стига, бе, бати, чакалите, бе! Е, това не бива така да ста. Убий го, бе! Оооо, Рокі Бабо! Фанку Мидяк! Рокі Бабо! Дигай наша яша в паза. Рокі Бабо! Кво е това? Какъв това турбочарджър? Какъв турбочарджър? Кво е това? Devotion. Ами брат, аз нямам Devotion. Той има ли Devotion? Няма Devotion. То да, долу да... Чек, чек, кашони, защо седим върху друг така гадно? Devotion, човек. Тига, бе, не се спрят. Това са стрим снайпер, аз... Е, там горе. Не може и пет отбора, бати, да ни дойдат. Чакай, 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 чакай. Може да метнеш димки от тях.
Димки не мога. Не мога да направя това. Ето. Синой, завещавам ти имението си. Един го виждам. Единия го няма, другия идва към вас със щита. Его. Той е вътре в щита. Хвърлям. Брао бе, брат. Какви са тия момчета? Оли, бра. Какво подявали си? Have gone, ha... Аз съм kill leader, или какво? Тук има ли нещо за мен? Да, ти си kill leader, имаш 4 kill. Оле, тук долу има дроп, отивам да го взема, не ме интереса. Нов съм в Twitch и не знам много за това, може ли да ми кажеш къде са правилата? Ами... По принцип, трябва да ги има, е. Някъде тук правилата. Още като цъкнеш, май... Да са... No. Да пишеш. No. Елате натам, къде те маркера. Какъв? А това май не е за мене. Или е за мен? Ей, ще излезам до долу. Снимай, прикривай ма. Там има нещо за мене. Знам теб, бе. Да, да, да. Нискот нямам, бе, брат. Оставете ма, аз съм бахти бедни, имам само едно... Някакъв тъп мод. Да. Готи, кирата плаща ли са? Напълно не, брат. Не плачи, няма патрони. Бате, се движи с... Чай, какво? Не, бе, не фърляй неща така по земята, молец. Няма време. Виж, зоната се затваря. Тук има 200 къщи, дед може да има луд в тях. Тох, кое има в тях, война. Ай, пак гранати ще намеря. И кой е това? Кеви булец си намерих, да знаеш. Кеви мамулец! Още кеви мамулец. И... Тука, ела при мене, ела при мене. Кеви булец, опитам да ти фърля. И е такъв сток мога ти дам. Ти какво ще да ми даваш? Да, аз ти ги давах, еги. О, шит. Бари шил... О, аз още нямам каска, човек. What the fuck? Или те... Каската чупи ли са? Има още такова. Ко? Вземи го, вземи го. Е, вземи, нямам място, бе, човек. Така скам броня. Яй, с каска нямам, те ще ми пръснат картуната след това на тъп. Снайпер. Добре, за това снайпер. Може ли да слагаш банера... Да слагаш банера, дропа на убитите? Кво? Не, не можеш. Ааа... Той има май предвид... Да, само от моят отбор, ако някой от моят отбор умре и му взема банера. Но на другите не можеш, на другите просто им лутиш бокс. Ари да ги нагоре към това, че е много лошо положението. Аз не знам с кое двете да играя, това какво е? Full auto high accuracy. Ми, ще видим колко... Въй, то няма мерник. Верно, няма мерник, бе. Да, аз нямам мерник. What the fuck? Тук има мерник. Къде? Това е снайпер мерник. Това не ли снайпер мерник, бе? Да. Ей, ми на мен трябва мерник, мерник. Снайпер не ми върши. И нямаме пълнител за тъпото от SMG, има само 18 патрона. Ти знаеш, аз ще презареждам през 5 секунди, бе. Ама някакво стана, като нямам снайпер. Играта на сезон или е? Нямам никаква идея, човек, честно казано. Не е на сезони още. Кеф, ма как просто ти пише кое нещо за какъв вид път. Някой ма гледа! Еми имам парна. Героя, това е пасивния скил. Чуват се не гласове, you're being aimed. Някой са цели в тебе. Чули? Пускам ви един портал, тук я бягам напред. Вече си го мислим как ще го правим. Ей, тук съм надявам. Много яко ги сващите портали направо. Ми, за какво друго поне сме скрити от половината мап. Ей, сега тука, ще да е най-перфектното място, ама. Някой ма приглед... прицели такъв. Ма притеснява да не е тука някъде. Тука нещо пада. Добре. Приближаваме се натам и пускам сензора. Да, като стигнем до къщите обаче някъде. Are you ready? Yes, I'm ready. Не? Тук има дропове. Къде? Тук.
Марк не игре? Това не е за нея. Бъй, най-после намерих каска. Вот, игра. Не, не сме ли пак на същото място? Не, малко по-надолу сме. Малко по-надолу сме също. Вие гледайте там, аз ще седя тука. Яко, благодарим. Ще надарявам така. Не бе, аз ще наглеждам зад вас, бе. Хора! Слизам. Влезе в кръга. Да, там са. Идват насам. Знам, че идват насам. Аз съм на покрива, да знаеш. Ей, там. Там си риф далечината, човек. Там. Аз никой не виждам. Горе, бан! О, цели ги! Зоната идва! Бягай назад! Не, ела в зоната, ела те в зоната! Споко, аз те прикривам. Добре. Само, че нашия не прикривам, защото той не прескача стени. Отиди, пич. Знаеш кой ще направя? Това е тъпа идея, ама. За дропа ли? Не, за него. Не, той в зоната ли ще си то? Да. Точно така ще направя. За дропа, да не остане дропа вътре ли? Само че хелпи ще ми трябва сега. Брат, влезнах им се 100 девошен, им разпрах задниците. Уф, това ще използвам, човек. Всъщност, не ще използвам това. Чат, хареса ли ви моя план, а? Как да си изтегля Far Cry 4? Никой не съм играл играта, не задавате въпроси. Хареса ли ви идеята? Никой не спаваме нит покчамп, нит нищо, брат. Влезнах им в допарата кът за посел... Ей, това мога да го използвам, аз съм много тъп. Трябваше посели още малко по зоната. Не ме изоставяйте, моля ви се. Аз тука си хакнах газа, човек, в фейсбук сървърите влезнах. То девошен е за много близко между... Аз съм само близкобойни оръжия. 44% девошен. Девошен, знаеш как стреля? Колко като задържиш копчето и като стреля, си стреля по-бързо и по-бързо. Да, знам. Да. Под чат забрави за енергията. Нали ти бях казал, че то по-добре е да задържиш копчето, отколкото да стреляш едно по едно. В тази игра е така, да. Имаш просто откати. Нямам обаче нищо за фърлен, защото последната битка изхвърлих абсолютно всичко, което имам в мен. Съм се гранати, бомби. А, той има гранати. Котката иска да ми разбие вратата, помниш ли? Айде да сме тук на тия къщички. О, енерджи амо, брат. О, ес. Ту, enemy squad с left, my boy. Разбрали? Добре. Ох, тука сме умирали. Тия гарги дед падат, бе. Ами, когато ям много люто, брат, като пръдне падат гаргите. Тук ще е много лошо. Мах се. Аз трябва да ходим някъде на високо. Колко време имаме? Я ходим на високо, а? Ами... Добре. Аз ще се пазя телепорта да спасявам хора, смисъл да дръпна някой от битката. Тогава е горе. Тук е възможно да има хора, да знаеш. Та оптика не ми харесва. Намери ли? Не. Чух някакъв кер пакъч да идва. Аз съм туч. Те се гърмят, дай направо да ти отидем. Хора. До нас, хора.
Дай ръшка, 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 ръшка. Тя прозорец тук. Лошо. Ето тук, ето тук, долу, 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 зад стената е. Ето тук. Къде избяга? Май са фейзна някъде. Беше се скрил, ето тук, зад тази стена. Зад, зад нашия, зад нашия. Заборих един. Заборих още един. Добре. Друга къде, някакъв са... Някакъв са гличва. What the fuck, те колко са? Два отбора. Може да дигнеш наше? Нямаш ли димки? Не. А това, чакай, ти не си с димките. Оооо, бъде! Бъде, сега какво правим? Дигаш някой. Дигам някой, бягам. Да, дигаш някой, бягаш. Аз дигам. Чакай, та вика, last squad. Да, да. Има златна раница. Аз се хилвам, да знаеш. Да живее девоушена. Оле, там има злато. Отваряме портал, да знаете. Добре. Де ти да идвате? Кое е това златно нещо? Турбочарджер за Devotion. Стига бе, човек, колко турбочарджер за Devotion ще намеря? Преди да намеря една броня. Йес, вече имам патрони с тъпто оръжие. Тук бая хора измръхме, между другото. Идвай. И пак нямам килове, защо нямам килове, лад. Брат, аз имам 8. Бати крадлото. Какво се случва в тая игра? Какъв крадло аз им влизам, направо ги разцепвам с този девоушен. Не разбирам, да. Ще сега какъв е плана. Ето така отгоре, ето така по оградата. Казах ето така нагоре по оградата. Не можем ли? Не можем, брат. Мисля, че трябва да скокнем някъде от тук. Имам ли гранат? Кой е това? Fast heal! Легендарната ми раница ми дава fast heal, човек! Значи легендарните айтеми ти дават пасивни скилове. Кажи ми, че мога. Оп! Айм! Тук! Аз съм горе! Браво, браво, браво. Много добре. Само внимай какво правиш. Трябва ние да ги... Ние да ги ударим преди те да наведят. Вече ръм чу. Ей, моя мая маняк, не може се пътати. При мен ако стане нещо... О, видях ги, да. Видях ги. Да отивам ли там? Да, виждам ги. Какво правим? Да влизаме ли? Фърлям им граната на тя. Я си им фърлях някакви лайна, да знаеш. Та от тази картежница много... Единият на много малко. Единият падна. Ама направо ми откачи главата, само това да знаеш. Хилвам се отвънка. Нямай вътре има щит. Влизам след две. Убий го! Убий го, бе! Смилето го пръстах, направо ги направихме на кюфтаци. Кво се случва? Бах, яката игра. Това е най-добрата игра. Тома видя и беше чета и изтръгна да настреля при щита, ама не може. Просто му влезнах и ги е чот, брат. Набрал, уу! Бам! Е така се понише. Те ги засилихме много мощно. Уу, 1429, 9-10 кила. Бате! Добре, тая игра най-вероятно... Как е откраднал киловете, брат? Тая игра... Най-вероятно ще я кача в YouTube. Ако искате да качам още на тая игра, не забравяйте, харесайте клипа и да го споделите. Ако не, повече никой няма кача на нея, ще играе сам на стрим, тъй че мислете му. Дано да ви е харесва. Ай, бабай!